Здравейте, вие гледате отново Лице в лице. Не само времето е горещо навън, но и горещи са политическите новини. Разбрахте зрелищна акция в Перущица, арестуване кмета на града, а той от ДСБ. Във втората част на предаването ще ни гласува лидерът на партията Радан Кънев. Но освен това, днес у нас пристига Виктор Орбан, премиерът на Унгария. Човекът, за когото казват, че е бунтовник, че е хулиганът на Европа. А в студиото вече е Георги Марков. Здравейте, господин Марков. Здравей. Да кажем на нашите зрители, те вероятно знаят, но освен конституционен съдия, бивш депутат, юрист, вие говорите по унгарската тема, защото живеете в по-голямата част от годината, повече време в Унгария, отколкото у нас. Кой е Орбан, който пристига днес у нас? Направо можем да кажем жива легенда. Няма друг министър-председател от 27 в момента в Европа, който и да има ярко антикомунистическо минало преди ноември 1989 година. Човека, който създава 1988 година партия за борба с комунизма, и първия политик, който юни 1989, а той е вече политик, призовава пред милиони унгарци на телевизионния екран и стотици хиляди на площада на Героя съветските войски да напуснат Унгария и източния блок. За сведение, когато пада Берлинската стена, неговата колежка Ангела Меркел, както си признава, не е сред тия 250 хиляди, които свалят стената, а е на сауна с приятели. Браво на Бойко, че кани господин Орбан сега, голям приятел на България, по линия на ЕНП многократно идва тук, втори път идва тази година и безспорно човека, който най-добре знае как се защитава граница, т.е. национален суверенитет, как се защитава християнство и, което е много важно, как се защитава живота и здравето на унгарските граждани, защото отворените врати на Западна Европа доведаха кланета, взривявания, разстрели и масови изнасилвания и малтретирания на европейки. Добре, но Европа гледа с много голямо подозрение, недоверие и сякаш отвращение. Част от политически елите на Европа гледат на Орбан, на неговата политика на затворени врати. Днес дори външният министър на Люксембург е казал, че може Унгария да бъде изключена от Европейския съюз. Не е изключено такова развитие на събитията. Още днес след обед по Националното радио на Унгария Себастиан Курц, много симпатичен млад министър на външните работи на Австрия, реагира много остро на тази глупост. Вишеградската четворка въобще не се е изказала. Естествено, че тя ще наложи вето. Но господата от Люксембург, когато говорят, и въобще западноевропейските държавници за Унгария, трябва да застават мирно. Защо? И да навеждат глави. Защото този велик народ 56-та година с голи ръце тръгна да се бие с съветските танкове. В това време в Люксембург ядат гофрети, а Западна Европа и Америка се ослушва и се занимава с Суетския канал. Този велик народ 1989 година свали първата тухла от Берлинската стена, прерязвайки телената ограда с Австрия. Стотици хиляди източни германци, които бяха запълнили Вад Силца и остров Маргет, преминаха оттатък и затова Меркел при посещението си Будапеща каза на Орбан, обърна си и каза «Данке Урна», «Данке Унгар», благодарим ви, унгарци. Люксембургският външен министър да си погледне собствения премиер. Защото Виктор Орбан има 5 деца от съпруга жена, а неговия премиер има за съпруга мъж. Мъж с мъж. Това им е неолиберализма. По-ниски от тревата, когато говорят за Виктор Орбан, защото той е държавник, какъвто те нямат, и те нямат тази история. Нито са направили първото метро в Европа, нито той е велик парламент, който в света няма такъв, нито са се борили с съветски танкове. На думи са много силни, ама иначе слаба ръка. Сега, очевидно, ви отричате всякакъв либерален модел, най-малко с тази реплика за премиера на Люксембург. Но, въпреки всичко, не мислите ли пък, че тази политика на затворени врати в крайна сметка не е хуманна? Вие видяхте днес дори у нас се удавило едно детенце на бежанци, мигранти, както искате ги наричите, но това детенце не е виновно. Той е 5-годишно дете, намерило смъртта си по пътя за по-добър живот. Не е ли нехуманно да затворим граници? Значи, първо няма бежанци. Тези преминали, по данни на унгарски парламент, над 101 държави, представители над 101 държави по балкански маршрути през Унгария, не са бежанци, а са нашественици и закононарушители. Няма европейска страна, която да не предвижда затвор за незаконно преминаване не на законно установеното място и не по законно установения ред на държавна граница. Това е нарушаване на суверенитет. Тези хора, ако са наистина бежанци, по конвенцията за бежанците от Женева, която е на моя възраст, 51 година, да бъдат така добри да идат на КПП-то, да се легитимират, да покажат паспортите и да кажат от какво са политически репресирани. Получи се следния парадокс.
Ние, европейците, които по правилата на Европа и на Европейския съюз трябва да се движим свободно помежду си, ни пребъркват, свалят ни обувките по летищата, хвърлят ни минералната вода, дезодоранта, опипват граничарите, момичетата, проверяват ни за оръжие. Ние сме второ качество, а тези господа и госпожи мигранти си преминават кой откъдето иска, без паспорти и без да бъдат проверявани за оръжие. Нещо, което по шенгенските права и правила е абсурдно. Шенгенските правила задължават страните членки да бранят много яко границите си от трети страни, което всъщност прави Орбан. Значи, не може да има милосърдие към хора, които нарушават суверенитети, които коват европейски граждани. Какво повече трябва да се случи от това? Да заколят християнски свещеник в християнски храм. Юнкер не отида на погребението. Шулц също не остави бирата, не отида на погребението. Това Хитлер не го е правил. Доведаха в Европа терор, взривявания и клане в Бавария, люлката на християн-демокрацията. Защо не отиде господин Юнкер да поговори с хората във влака, които са виждали клането? Защо не поговори с бащата, приятел или съпруга на изнасилените момичета? Това е голям позор. И Вишеградската четворка и прави чест, че на срещата Братислава ще каже: господа, до тук беше. Госпожо Меркел, вие като си искате да решавате някакви демографски проблеми, ето ви Лутханза, богата авиокомпания, взимайте си ги там, да правят, оправите се. Вие казахте, че ще се справите. Според мен не се справят. Вишеградците казват и Роберт Фицо, домакина на срещата, казва така: ние ще запазим християнския характер на нашите държави. Ние не ги мразим тези хора, но не може да ги адаптираме. Те са чужди на нашата религия, на нашия бит. Те са чужди на нашия начин на живот. Ние ще запазим Вишеградската четворка, това са 80 милиона население, ще запазим нашия християнски облик. И нека видим, мила Цветанки, какво казват европейските граждани, не чиновниците на висока заплата в Брюксел. Да видим всички вотове в страните след вълната мигрантската, която Ципра с удоволствие пусна през Гърция от едни траулери. Какви са вотовете? Англия напусна Европейския съюз. Швейцария оттегли молбата си за членство. На изборите декември във Франция, бум! Победа на Льо Пен на първи тур. В Рим Ренци загуби тотално министър-председателя, който пееше в хор с Меркел, и дойде партията 5 звезди на власт с 68%. Австрия на 2 май Хофер побеждава партията на свободата. Партията на господин министър-председателя Файман взе 10%. Той беше свален от министър-председател, свален от лидер на партията и беше взет на работа в ООН. Защото Организацията на Обединените нации е всъщност организация на Разединените нации. Тя не може да решава нищо, както се вижда, освен да вземе този лион. Обаче не е ли опасен този националистически вод, господин Марков? Замислете се, това е едно преобръщане на ценностната система. Това е вота на гражданите. Само миналата неделя, забележи, в избирателния район Ангела Меркел, където е спечелила изборите, канцлера на Германия, загуби от Алтернатива за Германия с 21 на 19. В Саксония Анхалт резултата е 24% за Фрауке Петри. Защото хората, има някаква мярка, която е напусната. Хората не могат да понесат да бъдат изнасилвани жените им, да не могат да идат на новогодишно тържество, да не могат да идат на плаж, да бъдат коледи, да ги страдят на летен фестивал. Извинявай много. Преди една седмица се връщам от Будапеща с моят приятел Ники Божинов от Горна Баня. Масово купуване на германци на имоти на Балатон, защото Унгария е сигурна държава. И да бъдем така добри да кажем: кой реши султан Ердоган да пази Европа? Европа го реши. Така. Ама не Бойко Борисов и Виктор Орбан. Реши го госпожа Меркел и тя отиде там на килимчето. Да ни пази Турция, но срещу какво? Срещу много щедри обещания. Обещание номер 1. Визии, както искате. Обещание номер 2. Ускорено приемане в Европейския съюз. И аз питам: ако Турция с пълно право, ако до декември това не се случи, то няма да се случи, защото новия президент на Австрия, сега отлагат изборите, няма ли лепило за пликовете, та ще бъдат не октомври-декември. Пак ще ги бие Хофер с един лозунг: не на исляма. Хофер е против. Саркози, бъдещия президент на Франция, е против. И тогава Ердоган ще каже: ами като сте против, и ще ни пусне една порция за наказание. Това ви питам. Не е ли опасно идването на тези националистически партии на власт, което ще наостри Турция най-малкото? Тези националистически партии, като дойдат на власт, Цветанке, ще качат на самолетите господата
преселници и ще си ги върнат там, откъдето са. Гледам ги, добре се бият, добре изнасилват, да правят деца и да се бият за своята демокрация. И прави 6 на Бойко Борисов, че публично пред цяла България и цяла Европа каза: нито един самолет няма да кацне тук на летище, да ми връщате обратно бежанци от Западна Европа. Не, аз съм ги поканил. Както казва президента, ти чули какво каза президента на Чехия Земан на Меркел в очите? Госпожо Меркел, вие ги каните на гости в Германия, а ни ги пращате да обедват у съседите. Тази работа няма да стане. И на 2 октомври унгарският народ 60 години, точно октомври, след като каза не на съветските танкове, сега ще каже с бюлетината не на квотите. Никой не може принудително, като комунистите, да заселва едни хора от една държава, те искат в Германия, пък те ги пращат в Словакия. А Словакия пък не иска в своя дом тези хора. Тази политика на Меркел и на нейното протеже Юнкер претърпя тотален крах. Ще стават по-жестоки неща. И когато станат по-жестоки неща, Цветанки, тук в това студио го казвам, ти ще ме поканиш да сме живи и здрави. Хората, както 89-та година, първо в Германия, това ще стане в източна Германия, ще излезат на улиците. Не дай си Боже, изнасилват някаква девойка на Лъвов мост. Ти знаеш ли, българина е беден, но има чувство за чест и ще излезе да защити дъщеря си, майка си, сестра си. Ние не може християнски континент да го харишеме на това, защото Сорос е решил да ни ги праща тук и той не го крие. Искаше да е по 1 милион, само мекнал. 330 хиляди. Къде е НАТО? Защо бомбардираха моста в Нови Сад? Ами не реагират сега. Европа е нападната. И всеки министър-председател отговаря за сигурността на своите граждани и своя народ. Членството в ЕС, което няма алтернатива, не значи, че нямаме суверенитет. И затова на срещата в Братислава ще има вече разрив. Значи, няма да има Европейски Съединени щати, ще има Европейски съюз на суверенни държави. Аз се надявам, че Виктор Орбан ще търси подкрепа от нашия премиер и се надявам да я получи. Трябва да има европейска армия, която да ни защитава, защото ние сме нападнати. Променя се профила на Европа. Това ли искаме ние? В такава Европа ли да живеем? Че ние на референдум не сме ходили българите, но въпреки това единствени, но въпреки това всички бяхме за Европейския съюз. Но не за такъв Европейски съюз, който Юнкер да ни командва, който да ни колят, взривяват, да не може да идеме на летен театър. Как? Добре, на финала вашата прогноза каква е? Ще успее ли бунтът на Вишеградската четворка на Орбан, умерената, но близка до тази на Орбан позиция на Борисов, някак си да промени Европа или това е само утопия? Европа ще се промени, първо защото 80 милионната Вишеградска четворка ще следва, Роберт Фицо нарича гъвкава солидарност. Тоест, които искат да пускат, ние си защитаваме границите, няма да ни правите тук заселвания. Това. Второ, предстоят избори във Франция. Ясен е кой ще е победител, или Люпен, или Саркози. Предстоят избори в Холандия. Почти сигурна победа на партията на свободата. Една по една страните ще почнат да свалят от власт тези, които взеха това безумно решение. Идвайте, ще се справим. С какво се справихте, бе, господа? С това, че с камиони газят европейските граждани в един от най-хубавите райони на Ривиерата? С това, че летен фестивал взривиха хора, повсеместно изнасилване на девойки и на жени, дори на малолетни деца. Защо не се дигне председателя на Европейския парламент Мартин Шулц да пита родителите как се чувстват на изнасиленото дете? Ще ми говори за милостиня. Милостиня към престъпници, които нападнаха Европа. Край на сантиментите. Ние трябва да си защитаваме границата и Роберт Фицо казва: отново идва на дневен ред план Б. Да издигаме, ако се наложи, граница на българо-гръцката стена на българо-гръцката граница. Защото Ципрас е атеист и ги пуска да си ходят където искат. Нашия народ не е атеистичен. И ние няма да отговаряме за гърците. И не е верно, че ако издигнем стена, какъв ще е Европейски съюз. Унгария издигна с Хърватия чудесен Европейски съюз. Минават си хървати, търгуват си, унгарците си ходят на море, ти одат лапат салам. В Унгария нищо не се е случило, но се пазят от нашествениците. Европа беше силна, Цветанка със своя ред и законност. Дъблин, Шенген, всичко отиде по дяволите. Всичко отиде по дяволите. И трябва съд, международен, европейски съд за виновниците. Добре, на финала да ви попитам обаче, знам, че вие често говорите, обичайно в последните години, на всички големи събирания на ГЕРБ. Тази година ще ходите ли пак, когато ще обявят кандидатурата? Цветанов ме покани традиционно да говоря на 9 декември в зала Армеец. За мен е много големо преживяване. А знаете ли за кого ще говорите? Знаете ли кой ще е кандидатът за президент на ГЕРБ? Аз знам, но няма да го кажа, защото те си го кажат на втори. Жена или мъж? Жена или мъж? Жена.
Благодаря за този разговор.